Сега, уважаеми зрители, вече сте с третата част на предаването политиката на Прица, тъй като сме в извънредна ситуация в държавата. Извънредно ви съобщавам, че всъщност обещаното интервю с човека, българина в Чикаго, който разказа за мерките на Съединените щати срещу коронавируса, интервюто ще го видите утре сутрин от 10.40. Много интересен разговор. Но при мен в студиото е професор Евгений Сачев, преподавател в Унибит. Ще говорим за това, че българите са в основата на човешката цивилизация. Добро утро, професоре. Добро утро на вас. Като изварена ситуацията, сега да видим нашия колега Теодор Ангелов, който е на една от блокадите на София и предава какво се случва към Теодор. Здравейте, намирам се на 8-я километър на магистрала Ботевградско шосе. В отбивката за село Яна и Долни Богоров, както виждате, тук се намират двама полицаи с един автомобил на полицията, които проверяват излизащите от град София. Може да се каже, че режимът на пропускване е доста хлабав. Практически всички автомобили, тежкотоварни и тирове, минават без никаква проверка, а лекотоварните автомобили, където са хората, нали, само си показват личните карти и минават или някакъв документ. Общо взето, всеки минава. До сега не сме видяли нито един да бъде върнат. Просто не мога да си обясня какви са тия мерки, които се налагат при положение, че не се изпълняват. Абсолютно всеки си излиза от София без никаква проверка. Просто може да се каже, че блокада практически не съществува. Така, а може би пък хората всъщност им носят документи, с които да преминат. Да. Те много хора си останаха вкъщи. Да. В хиродетната история на нашия народ, на нашата държава, казвам хиродетна, защото става дума за няколко хиляди години, а не това, което ми е известно. Ще премина такива, такива неща са се случвали, пандемии, всякакви. Но българският народ в такива моменти винаги, този корав, както го пишат в хрониките, средновековните хроники, български народ, винаги в такива тежки моменти се обединявал и показва своята сила на характер и на солидарност. Тоест да сме оптимисти. Нека да се поразроим в историята, за да съберем малко оптимизъм за днешното време, професоре. Всъщност, вие сте написал тази книга. Българите са в основата, къде да я покажа, българите са в основата на човешката цивилизация. Това е трето допълнено и разширено издание, а доколкото разбрах, подготвите четвърто, така че малко ще ни разкажете в анонс. И тази книга е един нов, сполучлив опит за разкриване на истинската история на българския народ, на българската държава и на българската духовност и култура. За първи път на едно място са представени толкова много факти и доказателства. И така, който се интересува, може да се здобие с тази книга. Каква е истинската история? Така, каквато явно не я знаем. Самата книга. На българи. Самата книга вече има история. И когато написах една първата формат беше много малка по обем, бързо се изчерпа и аз имам още много повече информация и бях решил да не пиша нищо повече, но извън мои приятели, които даже лични, много близки приятели, ми казват: слушай, трябва да кажеш това, което знаеш. Не защото съм на такава възраст, където трябва да се виждаме по-често, шегувам се, но защото това не трябва да остане. И аз се позамислих, малко спретнах се и написах още по-дебела книга. След това стана още по-дебела. Сега готвим, може би ще бъдат две такива дебели книги, четвъртата част. Допълнено, разширено издание. А историята е тази, защото за мене, като университетски преподавател и като учен в областта на историята, културата, не само на български народ, аз съм и професор по не само по културно наследство, и по национална сигурност. Да. Националната идентичност е синоним на национална сигурност. И това е оттам отправната точка. И затова съвременната политика, нали, е съвременна история. Тоест, ако ти не познаваш истинската история, процеси, събития, факти и така нататък, ти не можеш да извършиш нито за себе си, така да се каже, планиране и професионално развитие, да не говорим, ако си държавник или политик. Политиката е съвременна история. Аз реших тези неща да ги събера и да ги дам в една такава, нали, такава книга, където по друг прочит става. Значи,
Три неща са различни от това, което са го правили другите мои колеги. Mm-hmm. Имам предвид академични преподаватели, професори, изследователи, учени. А именно, първото нещо, което е, че за първи път аз разглеждам всичко, което е свързано с българската история, бих казал всичко, почти не всичко, и такива неща, които не са известни, или съвсем са по-малко известни, през призмата на световната история. И как може да докажете толкова претенциозно изявление като това, че българите са в основата на човешката цивилизация? Това е доста претенциозно от наша страна като българи. Да, на пръв повод е така. Аз ще кажа, че това заглавие още в началото на книгата пише, на всичките издания, че не е мое, че съм го заимствал. Тоест, така се казали Франсуа Митеран, Шарл де Гол, Карло Монти, който е 11-ти президент на Италия, винни академици като Дмитрий Лихачов, световно известни личности, културолози, така нататък, от Япония, Китай. Тоест, това не съм го казал. Но, фактически, това те са заявили. А те как са стигнали до това заключение? Ами, заключението са стигнали в повечето случаи. Те са свързани с структури, организации, които са от типа на масоните. И в масонската тяхно участие получават повече просветление и прозрение. Масонството, даже аз съм написал една такава книжка, която мога да покажа на уважаемите зрители. Това е също второ допълнено издание, въведение в организираното масонско движение в България до 1940 година. Това е друга тема. Да, това е друга. Да, и в тази връзка те се получи и много повече информация. А при мен аз прилагам няколко методи. Няколко методи. Единият е така вече културономичен метод. Това е моя речник по културно, природно наследство и културономия. Науката, която така съм се захванал, съм поставил основите. Това е науката за памет на културата и историята. Както има астрология и астрономия, така има и културология и културономия. И използвам културномичния подход. На второ място прилагам, т.е. на трето място, първото е в рамките на цивилизационната до развитие, защото пак искам да поясня. Тази книжка се чете трудно, защото много са с факти, много фактология в нея и трябва да имаш предварителни познания. Аз затова, тъй като сме телевизионен формат, се опитам да ви обера и да ми насоча към няколко конкретни факта, които показват, че наистина можем да претендираме за такова нещо. Да, искам да обърна и друго внимание. Аз вече казах, не само тези световни учени. Тук има цял поименник, ако искате, може да го прочетеме. От професори, известни не само държавници, световно известни, но и професори и академици, които са доказали своята така да се каже категоричност в това, което те твърдят за, не само за историята на България, в своята си професионално направление. Защото аз съм сигурен, че даже сега някой, който ни гледа, си казва, българите в основата на човешка цивилизация друг път. Ами, да чете. Ама кажете. Защо дали ще остави време да ви кажа всички неща? Поне основите. Защо трябва пък да го мислим това? Че сме в основата на човешка цивилизация. Не да го мислим, а то е така. Първото нещо, което е, съществуват писмени документи, ще кажа един факт само, и то в китайски хроники, че ние българите съществуваме като народ и като държава 2126 години преди Рождество Христово. Писмени документи. Освен това... Ето точно в тази посока. Ами ето документ. 2126 години преди Рождество Христово. И сме огромен народ. Второ, по отношение на писменост. Първи ние сме създали писменност. Второ, ние сме създали писменост като българи. Като въобще, като български народ, цивилизация, ние първата писменост е наша. Да. И вие го доказвате. Да, има го вътре. Дори може да видите, там има доказателства, ако се спрем на това, че има и не само, има археологични доказателства в град Троян, в музея на занаятите. Има един керамичен съд, колегите много труд са положили да го реставрират, но там се откриват първите писмени знаци, и то свързани в текст писмени знаци, които са протописмеността на така наречената писменост алфавит А и Б от критско-микенската култура. Представете ли си за какво става въпрос?
По отношение на технологии, мисля, че уважаеми зрител, няма смисъл да го убеждавам. Може да отиде във Варненският историко-археологичен музей, да види инсито, както казват археолозите, на място възстановен един гроб, където, нали, световно признато, 7000 години преди Рождество Христово. Някой го търт 5000 години, но съвременните изследователи вече дигат летвата на 7000 години преди Рождество Христово. Първото обработено технологично злато в света. А всеки може да види още по рано обработено технологично злато в постоянната експозиция на Регионалния исторически музей в град Добрич. Ето ти още едно доказателство. Нали, и по отношение на технологиите. Да не говоря, нали, по отношение, да кажем, на дори даже ето, за лекуването. Нали, сега в момента точно това е актуално. Пандемия, чума и така нататък. Известният Нострадамус, нали, както се казва, той е от сафаритите, от еврейско потекло, семейството му. Мисля, че беше роден през, ако не се лъжи, ще направя справка в книгата. Так, какво казва 14 той? Декември 1503 година роден. И когато става на 16 години във Франция, ако само да припомня, става на 16 години, се получава изключително голяма чумата, в смисъл не само Южна Франция, но и други райони сега от територията на Германия, покусява масово хора. Европа, да. И той решава. Това, значи, това е първото нещо от 1519 година. И той е навършен 16 години. Тръгва по света да търси лекарство за това. За чумата. Представете си. И в своите си книги, по-късно, да не цитирам автобиографичните му писма и така, той казва, че идва в България, по-точно по българските земи тук, и в района Стара Загора научава как да се лекува такива тежки заболявания с помощта на изрек или по-точно остатък от като катран при варянето, обработката на розите. И заедно с други, нали, подобни както на хинина сега на естествена основа се твърди за сегашното заболяване, нали, други съставки и прави едни като хапчета, таблетки, връщайки се през 1531 година, има втора вълна такава, за съжаление, и семейството, той не успява да спаси семейството си, жена му, бете му, деца, по-късно са жени, има няколко, ако не се лъжа, 6 деца. Но той тогава с тези хапчета успява да излекува много хора. А ние сме загубили. Да. А добре, всичко ние сме загубили тази информация. А точно за това трябва искам да попитам. Именно българинът трябва да събира, е така като пчеличка, да събира всичко, което е свързано с историята на българския род, държавност, култура и да не забравяме тия неща. Ние сме изпаднали даже, за съжаление, така ми се струва, да мога да греша в нихилизъм. Тая книга е само един, как да кажа, може би за хората, които ще кажат, абе това не може да е така, навярно ще кажат, това не е така. Точно за тези хора. Нека да отворят. Тук почитат. Сте приложил доста рисунки, карти. Имам доста схеми. А къде е изчезнало всичко това нещо, което вие сега сте описал в книга, защо не се знае толкова масово, пък едва ли е попаднал в учебниците? Има най-различни причини. Едва ли такива доказателства може да намерим български учебници, че българите са в основата на човешката цивилизация. Какви са причините? Да, бе, не искам да си ще изпада в конфликт на интереси. Добре. Какви са причините да не тази информация да не е толкова достъпна? Много са причините. Но най-вече в дъх са учените, българските учени. Защото и сега дори, примерно, нали, нищо не искам да лошо да кажа, но траки като етнос няма. Етническа общност траки няма. Да говориш, че има траки, сега да говориш, че има македони, както в, нали, македонци твърдят, че са от Адам и Ева. Говорите по тезата на Ганчо Ценов. Не само Ганчо Ценов. Който казва, че е също... Да, не само Ганчо Ценов. Значи, искам да ви кажа, че това е третият подход, който използвам при изследването на тези неща. А именно, това е подходът на Алберт Айнштайн, на Исак Нютон, на Никола Тесла и други такива и световно известни, бих казал, не само изследователи, учени. А то е именно, че истинското знание се намира между
рационалното мислене и божественото откровение. И най-отявраните теолози, ортодокс теолози, и най-отявраните атеисти, всичките са единодушни за едно нещо, че светът е произлязъл от някаква частица, бозон, както знаете там, колайдър и така нататък. И в, на самия Алберт Айнщайн казва, че наука без религия е сляпа, а религия без наука е куца. Алберт Айнщайн го казва. Тоест, ние трябва да намерим истинска методология, освен културономията, с която да изследваме нашето културно историческо наследство по начин, по който да не е откъснато за епохи, периоди, хронологии. Повечето от нашите историци са разказвачи на исторически събития, такива каквито или пък интерпретатори на хрониките, които имат. Това е историография, това не е наука. И примерно ви казах за траките. Да се твърди, че има траки, е сега се твърди, че има Македония и Елени. Това са названия, които са от историко-географски, топографски названия. Тракия, историко-географската област Тракия, Македония също и Елаза. Тоест, траките са българи. Ами, няма такова нещо, траки като етнос. И че траките няма ли писменост. Това е също, как да кажа, има писмени доказателства, които се крият. А има център по тракология, има професори по тракология, а то няма траки. И как да обясниш това? И то е създавано време като политич, като етноси на предвид. Все едно говориш, че има доброджанци, които са етническа общност. И няма такова нещо. И много неща има, които трябва да се оправи първо ние, в България. Историци и всички други учени в тази посока. Не можеш да изследваш праисторията и да се затвориш до там, а да търсиш връзката със съвременността. Той е много интересна тази работа. Един философ, Мартин Хайдегер, казва така. Историята не е това, което го няма. Историята не е това, което е затворено в под витрините на музейните експозиции, в библиотеките, в архивите. Историята е това, което всеки един от нас го разбира, че има за него стойност, социално значима стойност. Ако ти не го разбираш, който да е факт, примерно панагюрското съкровище, колко неща си списаха за него. А това не е това, което те пишат, защото го разглеждат откъсващо. Като, да кажем, примерно изкуствоведи, като археолози, като някакви други, интерпретатори. А някой запитал се, например, каква е връзката на панагюрското съкровище, примерно с Шумер. Или пък с... Това да завършим, да. Много интересно. Да. И например, с планината Кайлаш. Каква е връзката? Ами, названието на местността, където се е намирало, са намерени панагюрското съкровище, ние наскоро едва го отървахме, там искаха да правят кучкарник, представяш. Ето, другата причина, че ние, самите ние, не устояваме нашата си национална идентичност, национална памет. Това наистина остава няколко секунди. И нещо, тя се казва Меру, тази местност, където е намерено съкровището. Върха Кайлаш се казва също Меру. Шумеро в Вавилон, между Вавилон и Кайлаш е 6666 км разстоянието в въздушна линия. Същото и до Меру, местността, където по въздушна линия, където е намерено съкровището. А Шумеро означава светещото или светейшото, животворящата планина. Меру. Така че, ако почна да ви разказвам и други неща, по-хубаво да прочетете. Така ще разберете и за Васил Левски, че не е това, което ние си го въобразяваме. Примерно, само да спомена, нали, в корката на Че Гевара, когато го убиват, е намерено окървавената снимка на Васил Левски. В кабинета на Мустафа Кемал Ататюрк, първия президент през 1924 година, 3 март става създателя това, турската на турската държава, на турската република, също портрета на Левски. Пита се каква е връзката между тях. Това са интересни неща, които ще обсъдим, може би, в други програми. Благодаря, професор Сачев. Поне сега има достатъчно време да четат в къщи. Да, нека се образуват хора, това е най-важно. Да използваме кризата за някакви ползи. Винаги това трябва да правим всъщност. Мъдрите народи го правят. Използват кризата за възможности. Благодаря на всички, които ни гледахте. Благодаря, професор, за това гостуване. Останете с програмата на телевизия СКАТ. От мен, от името на целия екип, ви желая приятен ден.